посрещнем и пак така хубави и засмяни да бъдете. Викарайте се всеки един се човек. Да, не се накрутявате и винаги да бъдете заедно. България, ние всички много се обичаме. Айде, ало. Това е важна. Тя трябва да бъде. Както си я направите, така не се чувствате. Ще кажи нещо. Еми, гладен съм. Ама по-силно. Гладен съм. Какво да ви кажа, много съм изнервена, много съм гладна, много ми е шибаво, много ми е тъпо, дълго. Я обичам и много. Кажете нещо. Видеоклип. Пак ли? На всички искам да пожелая здраве, щастие. В този състав да се срещнем след поне още 5 години на всяка цена. Може да се увеличим с някой друго малко човеченце, но това се е вреда на нещата. Много ще се радвам, ако учим вашите деца и сърдечно бих искала да ви пожелая да станете истински отговорни хора и да отгледате с много любов децата си. Вие го заслужавате, от вас зависи от тук нататък. Животът е пред вас. Здраве! И здраве. Кой го каза това? Госпожа? Госпожа Колета Бенкова. Аз много обичаме. На здраве, на здраве, на всички на здраве. На здраве. Айде, Може да малко. Някак ли сега ти нещо? По-ка, много е скромничко. Тук за 180 лева да сме ги дали. Много е скромно, бе. Ето вижте порцията. Ракийката може да им колко грама е. 50 грама малка. 8 лева, кое беше? Кое е 8 лева? Малкото иски. Малкото изкиват. Просто добре, че мамата ги кредит, иначе... Живи и здрави на всички. Да. Ето е моята жена за последно да завършим клипа с нея, пътя на целувка жена.